Топлофикация Враца информира своите абонати, че има готовност да стартира новия отоплителен сезон. Според изискванията на нормативната уредба, при неблагоприятна метеорологична прогноза, общото включване може да започне. Към момента дружеството е в пълна готовност за отоплителен сезон 2025-2026 година. С оглед влошените метеорологични условия и неблагоприятна дългосрочна прогноза за трайно застудяване, считано от 27 октомври понеделник ще пристъпим към пускане на абонатните станции в режим на отопление. Най-напред ще бъдат пуснати детски заведения, учебни заведения, здравни заведения. След това пристъпваме към пускане на битови абонати, стопански и бюджетни организации. Топлофикация предлага на своите клиенти възможност за предварително пускане на отоплението, от която вече са се възползвали редица институции и абонати в сгради етажна собственост. 12 детски заведения, в това число 3 детски ясли в града, 13 учебни заведения, 3 бюджетни организации, 1 здравно заведение, в случая комплексен онкологичен център Враца и 9 битови сгради, като тази бройка е от общо 450 действащи към момента абонатни станции в града. През летните месеци от Топлофикация Враца са извършени редица ремонти на амортизирани участъци от преносната мрежа, както и проверки на абонатните станции. От дружеството напомнят, че потребителите на услугите на Топлофикация също имат отговорност за правилното въвеждане на абонатните станции в режим на отопление. Трябва да са привършени абсолютно всички ремонтни дейности и своевременно абонатната станция да е запълнена от компетентното лице, което има във всяка една абонатна станция, инструктирано от съответния районен техник. При запълването е необходимо вентилите на отоплителните тела да са отворени на максимална степен, за да може да се обезвъздушат правилно при първоначалното пускане на абонатната станция. Абонатните станции, които все още се извършват ремонтни дейности и не желаят да бъдат въвеждани в режим на отопление, е необходимо отговорниците да поставят на видно място в абонатната станция и заявеното от тях желание, подчертавам, в писмена форма. Поетапното пускане на отоплението във Враца стартира на 27 октомври, понеделник.